Гобол, добър ден, Борис на телефона, с какво мога да ви помогна? Аба, Борис, виж, картинките не, ама от друг телефон искам да получавам. Какво искате да получавате от друг телефон? Ами, пише едно, на моето, нали, пише Атраджан. Да, на другия какво пише? На другия, там нещо на чуж език, не можем да го разберем тук с Какъв искате този чуж език? Поне да имате представа какъв ще да е френски, испански, английски, урду. Майче английски. Майче английски. Той има такива да прифърля на мене, ама аз май нямам там Какво устройството. Имате го устройство, трябва да си го включите от менюто на телефона. Ама какво трябва да търся? На английски се казва Bluetooth устройство, а на турски как се казва, трябва да ви уведомя, че тъна в блаженно неведение. Чакай сега. Аз пак не мога да разбера. Не знам как се казва на турски устройството, де трябва да го включите от вашия телефон, така че как ще го включите? Веди да знам, бе, скиджен на устата му и бах ти телефона, бе. Може би ще трябва да го обърнете или на български, или на английски. Лъч, аз имам ли го? Моля? Един лъч имам ли аз на телефона? Един лъч дали имате на телефона? Да. Инфрачервен порт, може би. Такоз, бе, такоз. Да, това ли питате? Да. Да, сега ще видя дали имате. Изчакайте, сега ще погледна дали имате. Сега ще види той, бе. Къде си, бе? Може. Пак затвори ли, бе? Господине, да. Момента да бъдете учтив вече е настъпил. Опитайте, моля ви. Как да бъда учтив, бе? Опитайте да бъдете учтив. Как учтив, бе? Как учтив да бъдете? Като се възползвате от възпитанието, което сте получили и от доброто ви отношение към други хора. За D500 проверяваме, нали така? Да. D500, бе? D500 има такъв лъч. Даже два вида такива лъчи има. Как? Има такова нещо, което ви интересува. И сега като го включите, това инфраред или Bluetooth, тогава ще може този вашия човек, който има картинки, да ви прати. Този Bluetooth аз къде да го търся? В менюто на телефона. То в телефона? Да, то си е на телефона. Няма никакви настройки за него, не се правят, то си е от телефона. Трябва просто човеченце ли то? Какой? Дали е човеченце? Да. Господине, не е човеченце. Това е протокол, с който се прехвърля. Не ли име, бе? Моля? Това не е ли име на човек? Кое да е име на човек? Той е бутон. Не е бутон, то е Bluetooth и не е име на човек, а е име на технология. Хубаво ли го казах? Bluetooth. Да. Така. Той не е име на човек, така ли? Не е име на човек. Аз през 2 махли имам чучове, тъй казва се, бе. Bluetooth. Да, то има и други хора. Има имена странни, каквито искате. И Харжентина има име. Харжентина? Да. Така че не е човек. Сега, той последно не е човек. Не е човек да търся. Не търсете човек. Търсете Bluetooth, къде пише в телефона и го включете. И след като включа? И след като включите, то вашия човек ще включи на неговия телефон това същото и ще избере изпращане на картинката. Той май не знае. Знаеш да включиш ли, бе? Не е влиян. Той не знае ли, бе? Не знае. Защо не знаеш, бе? Чакай сега. То неговото тако с телефон, да обясняваш нещо, копчетата, речника там. Да обяснявам нещо, копчетата, речника. Значи, вижте, господине, за да мога да ви бъда полезен, ще трябва изречението да има подлог, сказуемо и някакъв смисъл. Трябва да разбера какво искате да направя. Нещо речника, не разбирам какво да направя за речника.
Де да знам, бе, тук да... Ако вие не знаете какво искате да направите, аз как да позная? Не мога да отгадна. Ами де да знам, бе, ви нали там уж сложени... Хубаво, да, сложени сме, помагаме като има въпрос, ама няма как да съм като врачка да позная какво искате. Тя баба Ванка една беше, тя умря. Ще трябва да ми кажете какво искате да стане от вашия телефон. Аз некъде натискам. Тук нищо не става, бе. Най-добре, ако не знаете за какво натискате бутоните, да не ги натискате, защото може да блокира. Сега като напиша тук и те си киджем на газа и ще му иба майката, ще му иба. Вече много и доста този телефон ми е. Той телефона не е много виновен. Траджан, бе, каквото и нещо, бе. Бате, ти смееш, ама не смей, бе. Аз тук с човека, ето говоря. Аз сериозен съм като смъртта. По никакъв начин не се смея. Кой, бе? Не знам кой. Не се смея, пак ви казвам. Вижте какво искате да направите на телефона. Не се смееш, сега пак се усмихваш. Господине, разбрах, че и виждате вече по телефона. Аз да ти кажа, виж сега, той не е тъйта работа. Не. Значи, аз имам една баба, на баща ми, майка му. На майка му, баба му, с две думи, то при мен е многолелие, бе. Тоест ваша прабаба се пада това. Не му викаме многолелие. Многолелие. Да, и едната много моята хора баба... викат леле. Да. И като... Значи аз, един мой братовчет, парашутист беше. И му предстоеше скачане с парашут. И отива той на бабата и вика, бабо, да гледаш тук, нали, и те разправаха, аз мала гледам. Да, добре. Маничко от циганчи, джапанките бос бягам. И тя му казала, не дей да отиваш, Хасане, няма да се отвори парашута. А ти сега можеш да повярваш, че истина каза, бе. В смисъл, познава че няма да се отвори парашута. Да, бе, предсказа, бе. Да вземи капитана... Има такива хора, ама аз не мога да така да направя. Да вземат, бе, капитана и той... Ни на капитана не се отворил парашута. Не, бе, сменили парашутите, бе. Случайно са ги сменили. Да, бе. Той каза, господин капитан, на мене Леля ми каза, че няма да ми се отвори парашута. И капитана му казал, да еба Леля, аз знати моя парашут, дай твоя. И тръгват те да скачат, хубаво, ама във въздуха не му се отворил парашута. И ту с моето барачет вика, като минава да ти кажа баричет, те около мене, като падаш надолу, каза, да еба Леля, да еба. Викам, какво стана? Падна човека, бе. И да кажа, зато и при мен ти многолелие помага, Ходех веднъж на бинго, хората като се развихаха линия. Ти ходиш ли на такова нещо? Какво е това, на което сте ходили? На бинго. На бинго? Да. Ти ходиш ли? Не. На какво ходиш? На работа. Къде работиш ти? В Глобул, очевидно, щом си разговаряме. Ама ти там какво правиш? Говоря си с хора като вас, като питат нещо за телефона и си говориме. А всяка вечер? Всяка вечер, да. Там няма, как цяла вечер, бе? Там путка при тебе няма ли, бе? Няма, всяка вечер на работа само. И колко манги дават? Колко манги дават? Колко пари? Не ми 5 лева гюндюлюк фаща ли, бе? Моля? 5 лева гюндюлюк фащаш ли? Какво е гюндюлюк? Надни го, 5 лева фащам, да. Там телевизор нещо, програма... Няма телевизор, няма програма. Сам самичък си. Моля? Сам аз си викам. С още един човек. Кой той е, бе? Друг да ми слуша мене, да ми слуша циганията. Не. Какво да направя, аз циганя съм, аз не мога да отричам. Няма как да ви чуват. Ти от Милета ли си? Какво е Милет? От Милет, бе. Какво е Милет? От нашите ли си? От вашите ли съм? Кои са вашите, господине?
Абе, нашите, бе. Прададо ти, бе. Как му казват ти ви, бе? Не знам за какво точно става дума. Абе, с две думи, циганен ли си ти? Не. Ага. Да питаме. Добре. Наш брат не може ли да влезе там да работи? Ми може. Не. Малкото Хасанчо този година уволни са. Ходи по клетва за класа там, клеса. Еми хубаво, излезе. отвори интернет страницата на Global от компютър и там има. Пускат се документи, пуска си документите и ако го одобрят, идва на работа. Това е. Абе, то с интернет цяла вечер го споменаваш. Какъв той, бе? И това е това, дето сутринта ще ви пратят настройки за него. Този човек колко часа става, че успява да пращат и нещо? Еми идват на работа сутринта в 8. Рано стават. Ма той с интернет, колега има ли нещо? Това е. Интернет